Ръст на инцидентите високо в планината отчитат от Планинската спасителна служба при Българския червен кръст за тази година. До момента броя на проведените акции на високо е 143, което е с 29 повече от предходната 2020 година. При тях е оказана помощ на 166 души, 10 от които са починали, а един все още е в неизвестност. Като цяло обаче, пострадалите туристи през настоящата година са с 1000 по-малко. Основният спад се дължи на по-малкото туристи по пистите тази година заради COVID-19. Започва отново сезона. Един сезон, който поставя на изпитание всички нас. Ние се радваме, че всички наши туристи, които ще ползват планините, са защитени, защото зад гърба им седи една мощна институция, която се казва Планинска спасителна служба. Близо 600 човека, доброволци, 60 служители, 22-3 кучета обучени са на разположение. На вечерето на зимния сезон от Планинската спасителна служба отново дадоха препоръки за безопасен туризъм. Да се съобразяват с собствените възможности и с пистата, която избира, за да практикуват любимия им спорт. На второ място, едно основно правило при карането на ски – задния пази предния. Основно правило. Най-много инциденти тази година имало в Стара планина, следвани от Пирин и Рила. Да, някои хора подценяват планината, надценяват собствените си възможности и тогава това води до инциденти. Понякога обаче просто стечение на обстоятелствата. Планината си взима своите жертви и ние трябва да изпитваме един сериозен респект към нея. Добре е на телефона си да имаме инсталирано приложението на ПСС, а не на последно място да си направим планинска застраховка. Особено в зимната планина трябва да сме много внимателни, какъв маршрут планираме, да го проучим много внимателно и да се съобразиме този маршрут за нас ли е или да си изберем някой по-лек. Зимният сезон в Банско стартира на 18 декември.